Първо, отворете приложението Snapchat на телефона си и отидете в раздела «Чатове» в долната част. Докоснете иконата на профила на вашия приятел, за да видите неговия профил, или задръжте дълго върху чата му, където ще видите опции като закачане на чата. Можете да закачите някого като ваш номер 1 BFF, но имайте предвид, че това засяга само вашия списък с чатове, а не техния. Дори с Snapchat Plus в момента няма опция да видите списъка с най-добри приятели на друг човек. Ако докоснете профила на приятел и превъртите надолу, ще забележите, че няма функция, която да показва неговите най-добри приятели. Когато натиснете върху «Моите приятели», се показват само вашите собствени приятели, а не връзките на някой друг. Snapchat пази списъците с най-добри приятели поверителни, така че няма официален начин да ги видите. Въпреки това, ако се върнете към собствения си профил, превъртите надолу и натиснете «Добавяне на приятели», можете да видите предложени приятели в секцията «Бързо добавяне», което може да даде косвени подсказки, но не показва най-добрите приятели.